Футболът. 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 Добре познат на хората като сокър. Футбола. Кой, защо, какво? Футболът. Защо хората трябва да реагират така на мачовете на футбола? Особено на Левски ЦСКА. Например, ето мача. Ой, чакайте. Сега Левски биха. Чакайте. Момчета, чакайте бе. Гол! Фус. Гол! Гол! А ти скара. Сък. Защо трябва винаги Левски да е най-великият отбор на България? Имам предвид, защо и двата отбора, Левски и ЦСКА, не станат едно? Имам предвид не едно да са един отбор, Левско ЦСКА или ЦСКА Левск, така да се казват, като Ловеч ЦСКА. Защо не сме мирни? Аз лично бих много искал двата отбора да са в добри отношения пред феновете. Отборите е окей, ама феновете. Моля ти се, по улицата се бият. Това само заради един отбор. Един отбор. Какво става тука? Мен, ако питате, това не е много... Не е много разумно. What the fuck? Кой за Бога би се бил заради някакви футболни легенди или отбори? Да, изгасих си прожектора, с който снимам видеа, защото мисля, че се загря много. Така че футбола, някои дори се напиват от него. Имам пред ходят на кръчмата. Момчата, аре да гледаме сега тук матча. И да си купим една биричка. Бих ме почебрал. Леле, я гледай какви сме. Добре бе. Чакай са. Кой ви? Кой? Да, така става. Съседите тропат отдолу. Ето какво става всъщност от футболът. Има и много други начини, които се изразяват така футболиста и феновете. Аз лично не съм много голям фен от футбола, но от английските и от тези работи, дъра и това най-любимите ми отбори са Челси, Байерн Мюнхен. От българските няма да казвам. И да, с шапка съм, защото така реших косата ми е такава, когато съм без шапка. Цяло не изглежда много като готино, не готино, но все едно минала работа и не можах повече да измисля темата. Много обаче не мога да се снима повече от 5-6 минути видео, за което много съжалявам. И да, щупи си телефон. Така хора, това беше от днешния клип. И да, оказва се, че това е всъщност първият епизод на какво става тук, бе.
И това беше от мене. Абонирайте се, палци нагоре, абонирайте се за PLBG, ще рекламирам го. За 100 пъти го казвам. Абонирайте се, палци нагоре и до скоро!